Здравейте, аз съм Виктор Лайти и днес отново ще играем на публичен сервер. Епизод 3 сме в момента. Добре, малко лагна. Така, в предния епизод засадихме малко бамбук. Събрахме малко повече пари, както виждате. Защо ми лагва? Искам да разбера. В предния епизод също малко разширихме фермата. Нека си съберем бамбука. Байденду. Така. Сега ще засадим и ще съберем. Значи в момента трябва да направим 100к. Направим ли 100к, може да малко да седнем да си починем и да почнем да инвестираме в нещо друго. Смисъл такъв. Може да купим спаунер. Примерно пик спаунери има пишилка. Абе има спаунери, обаче те са по 300 000 джак. И да. Затова мисля да намерим нещо, в което можем да инвестираме. Но не знам какво. Не знам в какво може да почнем да инвестираме. Но в момента между другото втория епизод се качва. Така че редстоуна се продава. Тук нали имах такъв кит. Имам 4. Брат, то $4. Абе. Не знам, обаче на мене много ми лагва. Не знам на вас лагва ли ви. Като гледате, но много ми забива. Не знам защо. Какво става, човек? Много ми забива. Може би ще откачвам видеоклипа и не достига много интернет. Така. Може би скоро време ще инвестирам в тази ферма. И там ще го направим голяма такава ферма. Обаче ми трябва доста каменни слапове. Може би ще ги... Не знам, ще видим. Най-вероятно ще трябва да махна каменните слабове и да ги направя от дърво, защото имам много дърво в честа. Както виждате, грайндих доста дърво първоначално като влязах. И първо си мислех да продавам дърво. Ама за какво ми е? Чакайте да видим. Какво става? Продадено се нещо. Конена, ах. Майното ми нещо се е продало. Чакайте. Но майното нещо се е продало. 4000 за мендинг. PW The Grinder. Ще трябва 100 000 човек. Добре, ще отида до спауна.
сложа фендър чиста. Тук имам дет може нещо, но дет може да ми потрябва. Чакай да го видим този скит от дай ваучер. Верно не. Чакай да видим поне нещо от тях, може ли да се подаде? Грин, да, ако продава ли се не. За един стак глас. Не знам, обаче искам да видя. Ти ги дропвам много ясно. А, tu имаш лапис. Дай го насам. Така. Тук имам ли лапис? Нямам. Ето лапис имам вече. Custom enchants. Ако си купя, чакайте. Ако си купим 3 Iron и примерно да направим примерно Ultimate кирка. Да пробвам ли? Айде ще го направим. Може да ходя да седя малко АФК в някой XP ферма. Това голд го пуснах миналия епизод, обаче за сега ще стои там. Ако ми потрябва въобще. Ако някой ми обясни какъв е този скил, защото аз дори не чупя нищо. То ми излиза, че майнвам, ето пак ми излиза. А пък аз майнинг скила не съм го дигал от много време. А, ти пак ли са пораснали? Миналия епизод ги събрах, сега пак са пораснали. Чай да видя колко време имам да летя. Искам да видя. 3 часа, 8 минути. Ага, идваш при мен. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Хоп, хоп. О, 37. Тъв сфермото ще напълнил с битрут. Защото аз ползвам битрута за фермата. Доста ми трябва битрут. Вижте рибката колко е готина. Обаче то дървото и... Човек погледи как му пречи. Нека да се махат. Те не се махат заради ето и дървеното. Добре, няма да се занимавам сега. Как летя? Се питате сигурно. Има команда наклонена fly, обаче имате време. Така че...
О, вече съм на левел 101 на хербализма. Как става тази работа? Ой! Ами той чънк това трябва да го вземе. Той е пълен с сидове. Как се правиш той сам да взима само един блок? Честа трябва да е тъй. Май. Ето така. Би трябвало да... Чакайте да видим видеоклипа. О, качи се! Качи се! Има още такова проверка. Те се стакнаха тук. Много ясно. Ако си намеря някой приятел, да му се играе така. Може да играем двамата, ако някой от вас. Защото има тъпа може да телепортвам. Magic Dust. Каквото и Magic Dust. То спич пак е селнал едно уид. Смисъл. Кой ще купи едно уид? Аз ще му го купя. Купих уид, хора. Мисля, че тъй са правиш. Слагаш нещо вътре. Не знам, човек. Ето ще го направим да събира 4 стака. Вътре и да ги слага бавно. Добре, защо всеки път като тук си държи и шифта? Да, при мен е и шифт. Защото съм си сменил контролите малко. Май на ден можеш по няколко пъти да ресиваш. Или те са по 15 минути, не знам. Я искам да видя колко блока съм извървял от миналия епизод. 2304. Защото тук пускам квест. Да. За половин час вадя около 4000-5000 тук в играта. Тъй че...
Знам, ама... Да. След малко ще отидем да си енчантнем пикекса. Искам да видя какво прави къстъм енчанта. Имам доста... Може би... Айде, хора, в следващия епизод ви обещавам. Ще отида и ще взема, ще енчантна такова. Ще енчантна една кирка с къстъм енчант. Да видим какво ще ми западне. Може да ми западне Efficiency 10. Всичко може да ми западне. Fortune 20 примерно. И ако ми западне Kit Or от Волта и направо... Добре, всичко е пълно. Сега минаваме, взимаме малко, 1, 2, 3. Ух! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Айде! Мале колко е бавен този Чунг-хопър. Добре. Чакай, искам да видя нещо. Аха! Ето бе, направих го! Добре. Добре бе, хора, направих го! Мале, то колко лесно било. Просто ви трябва малко ум в тази глава. Който аз нямам... Майката. Сега как трябва? Да ху? Как трябва, бе? Умното си и умно. Аре! И хубаво, те къде отидаха между другото? Аха, разбрах къде са отишли. Добре. То буквално си ги прибира, то гледай колко бързо ги прибира.
Тъй като има много, ето, виж, стига до 51, хоп, и ги прехвърля всичките в честа. Гледайте. Много готино. О, 21 минути, хора. Готино, готино. Клиповете, между другото, ги пускам да са за деца. Защото и аз не знам що, ама ги пускам да са за деца, защото... Има между другото аутосортер, който още и аз не съм разбрал. Принципно... Не знам. Добре. 24 стака. О, отреди се. Yes! О, пак съм на 49 000. Защо? А, да бе, нали купих айрон. Ама ви обещавам в следващия епизод, че отидем ще го направим. О, сега тръгнах тъй малко на рандом, но... Майко, даже вече му боли просто. Пък ако трябваше да чакам цялата ферма да порасте, човек. Направо... Защото аз не мога да чакам, аз съм от тия хора, де просто мразят да чакат. И още не остана. Мисля, че не сме изтървали нищо. Така, сега чакаме и гледаме как парите растат. Паричките растат, паричките растат. Паричките растат, хопа, хоп, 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 хоп. Паричките растат. И хора, май това ще е за това видео. Събрахме доста. Сега ще пограндя малко, както казах. Вчера обаче нищо не направих.
И да. Най-вероятно днес ще играя повече. Така че, чао, чао, до нови срещи.